дай. Виждате ли ми водопадчето? Виждате ли? Ето там. Да. Там аз съм прескочил и съм стигнал чак до другата страна. А хора, да ви кажа, че това беше първа част, ние го спряхме. И сега това е втора част. И какво стана? Много яко се вижда, бе. Тео! Виж колко яко се виждам. И какво се вижда? Елате бързо! Какво е това, бе? Елате пред дупката, де се прилича на взрив граната. Дърво някакво. Ето ми е пръчката. Опа, ръка. Идвайте! Елате да минем през моста! Да минем през моста! Майко, вижте какво е това, бе. Ето и тук се спиша водата, отива там. Както виждате, Тео вече се опитва да прекоси езерото, но така и накъсо може да го... Изнесе. Айде малко по-зле. Майко, той мина. Прекоси. Браво на него. Сега. Я се опитам да прекося. Да? Първо да се трябва да спреме водопада. Трудно е да ти кажа. Ау, бе, какво е това нещо, е? Аз прекосявам. Алекс, на теб викат. Какво? Те имат на кръчетата ако. И... аз не знам какво е мина. Но не знам. Тук е, защото аз съм с камера. А той е по-малко от мене. Той е Алекс и той е. Ама той поне е със свободни ръце. Той е, ама... с такива обувки. Слушай, еднакви обувки ли са, бе? Сега го видях. Вие сте с еднакви обувки! Не го застех. Я фърли още един. Фърли още един, бе. Дай ще стигна до Алекс. Дай пак. Там стигна, майко.